Вече хора, аз съм Геймър Прот ПГ и днес ще играем Pixel Gun и съм сгрешил името си, виждате. Откъде се правеше обаче името? Ело стейте. Battle Now. Ще играем в чакайте, в Point Capture Custom. Видим сервър има ли. Пълни са. Ето тук. Точно 10. Мининг камп. Или ко беше? Мининг... Не знам. Така. Хора се върне като заиди или след малко... заиди. Сега се връщам. Така, вече хора отново сега сме отивам от отбор едно от сините сме. Да. Сега ние водим. Както виждам. Добре. Навръщил. Айде, кил. На червените. Давай. Давай. Някой го убия. Айде, де само айде. Да. Това е наше вече. Без да се топи, че ходим. Айде, кил! Кил. Пил. Победихме... Как е? 5 точки хора победиха. Пак от тя маса. С 5 точки победиха червените. Кой? Кили? О, то кили! Кил! Само то е. Аз само сините, защото нещо ми се престуваше. Брат. Не, край, мрътъв съм. Кил на хана! Някакъв дук. Айде, кил за нас! Там има... Какво става? Мале! Какво правиш тук? Кучко? Не, хора! Край! Не! Ах! Тапак! Къде съм? Спана на другаде. Не. Добре. Кучко. Yes! Опа. Как е? То ме бутна от терената, сега да го убия. Не, край хора, брата съм. Не, че ме убиха. Чакайте, веднага къде ще дадат. Кой си? Yes, кил. Snapshot, бягай. Кил на хана. Ето към един наш. Лайв да бос! Мри, кучко! Не край, мрътъв съм. Победихме... Друга го победи. Пак само тия ман. Най-добре ми е. Така.
Айде да бос, плеер, давайте. Айде, не дей бъгай. Мъртъв си, мъртъв си, мъртъв си, мъртъв си, мъртъв си, мъртъв си. Пич. Айде, вау. Паска. Охо, той излезна май. О! Не. Плеер. Бум. Така. Добре, спаме. О. Бум. Не, тук сме край сме. Не, бягай. Аре. О, ес! Да им вземем това. О! Чинчи! То се гръмна. О, е! Така ще... На това го се нарича. Това го помнят нашите. Добре. О, не. Няма нещо. Не. Брат, не. Някой стреля. Мале. Не можах да мръдна. Гледайте сега хора, кой ще го направя това. Той беше от и тука. Отзад гледаше. Така. О, не, пични. Аре. Не. Синьо, заеждай. Окей. Тук. Извинете. Кой победи? 903. О, победа! Аз съм отивам, че този път. Да видим кой е по тях. Айде тема. Айде пак. Добре, така. Май не ми позволява нещо да съм. О, много тук си. Отивам ланса. О, дай го такова това. Ставаше ли? Да, става. Това е нашия хора. Окей, маняци. Не. Паднах. Snapshot. Измъквай. Дай. Айде. Още едно. Бързо. Водят ни. Дай. Пълни. Добре. Хора, минахме ги. Ей, това е хора. Вие коста. Ма дихме. Ти не останаха повече такива. Да, водим с 300. Аз де са 100 и нещо или колко. То тия са 200, да, 100 и някъде. Коста, мале. Мърта съм кил на мотора. Паразити мръсни. Някой уби някой. Не.
Пич, не. Уау, така. Смуквай. Нашо е. Не. Килнаха ма. Ето тук ще мина хора. Ето тук има Б. Трябва такова. Давай. 1000 стигнахме. Дай. Айде, пълни са. Айде, вече е нашо. Какво? Какво искат, бе? Победихме. 1000 е браво, е. Хора, надявам се е харесало. Последна игра и това е. Някой зарежда. Не. Бам. Чакай, ще го... Браво, пич, ти го уби. Само да вземе и това. Той това се среща. Айде. Не, пич, не. Айде, кил. Айде, пич. Водим още и... да. Толкова иска. Това кила се става. Това е някой от приятелите. Ще бъл. Той от аз. Така, всичко. Не, чини се. Пълни. Добре, напълнихме го. Ръбим този тапак. То се самоуби, не. Айде. Хора, водиме са. Това е играта, за да няма хора вече. Хора, надявам се харесал епизода. Това ще е много добра плейта според мен. Много хубава играта, супер е. 386 гигабайта, мегабайта, гигабайта пък аз. Не е много, аз съм мой така 8 гигабайта. Да, хора, надявам се харесал епизода. Ако харесва тази поредица, може дайте по един лайк, коментирате, се абонирате. С Friends. Уау. Добре, надявам се харесва епизода. Хора, колко? Добре. Това ли е? Coins. Watch видео, няма. Хора, надявам се харесва епизода, ще свим в следващия клип. Да. Добре игра, добре игри станаха и надявам се харесал и чао.